Еми няма. Давай още 3. Теодор умира да даде 10 часа. Да. Мартин най-често го прави Теодор, да не говорим, той може би Телби колко ще прави допълнително. Нищо не? Дай се да чуя. Да им те споходи ръката. Айде, ние се правим още. Тук на 5. Готови? И се горе. Малкият близак е оня там. Близак. Не се подпирай. Трети ден. Ще топка да напред. Отпирай се, почивка. Мартине, топката трябва да дойде пред лицето. Пред. Ах, Теодор, как се върти като балерина. Хоп! Задно! Хоп! Ето! 10-3. Готови? Хоп! Ей, специализирайте се. Рада и Теодор. Да. Айде, стегнете се малко да видиме. Добре. Радо, айде гледайте малко да видим гърди, бе. Кажи тук в гърди. Не се кри, Теодоре. Не крити направим, бе.
Ритай, Мишок. Добре, откачай. Аз ще вода. Андро, само приказваш им синхронно плуване. Айде си направи такъв отбор по стопки. И леки може да изключиме. Дай, човече, дръж. Ай, Леончо. Що не можеш да че? Леонче, дай, Марко, дръж сега. Човека, като не може да се обещат си. Абе, давай, Дани, стискай я. Я да видя. Давай, Дани, дръж. Големо куче, верно. Дръж, Мишо. Добре, куче, бе. И колко е доволен? Как ти командва? Не виждам никакво люлене. Мили приятели, това